Здравейте и добре дошли в моят YouTube канал! Нямам представа дали това видео ще бъде първото или второто или третото, защото още не знам кое ще кача първо. Но ако сте тук, много се радвам, че сте тук. Надявам се това видео да ви хареса. Днес ще си говорим за коса и как я... Бигли, тук що ме прекъсна. В това видео ще си говорим как се грижа за моята тънка и рядка коса и как постигам ето този хубав ефект, който се задържа гордо 2 дена, на третия вече е мазна, няма да ви лъжа. Ще ви кажа какви продукти ползвам в момента, какво ново тествам, какво ми харесва, какво не ми харесвам и ще ви покажа устройствата, които ползвам също за косата си, така че тя да изглежда по този начин. Направила съм си едно кафенце да ме държи жива докато снимам това видео и се надявам да стане много хубаво, защото вече искам да кача нещо в този YouTube и все си мисля, че не е достатъчно добро. И направете си ви едно кафенце и се надявам това видео да ви бъде полезно. Вече съм си измила косата. Днес пробвах два нови продукта под душа. Един шампуан и една маска на коса от марката Amend. Те са бразилска марка. Бяха ми изпратени за тест от сайта на Mood & Co. Всички продукти, които ползвам, ще бъдат линкнати долу в описанието, така че ако ви трябва някой продукт, може да го намерите долу. Мисля, че серията, която ползвах за шампуана беше Ботаник, а маската беше от ето тази златиста серия, която мисля, че се води с продукти от Мадагаскар. Още нямам пълни впечатления, нямам представа как ще ми се стилизира косата, но това, което виждам, се разресва доста леко. Имайки предвид, че не съм си слагала никакви продукти след това, така че маската със сигурност е много хубава. Което ми направи впечатление при шампуана е, че малко количество се пени доста, така че е доста икономичен и капа ми се чувства доста свежичък, което също е много важно при тънката ми и рядката ми коса. Ако и вие сте с тънка и рядка коса, разбирам ви, кофти е, но можем да се грижим за нея. От същата златиста серия мисля да пробвам и ето това, което е мляко без отмиване с масла от Мадагаскар за увредена коса с термозащита. Супер, няма да слагаме допълнително термозащита и ще сложа ето толкова количество и ще го разнеса само по дължините. О, сега като се сля с косама има много хубав мирис. Нямам представа дали отежнява, ще разберем когато я изсушим. Също ще си сложа от ето това спрейче на Ладор, то е с кератин и е двуфазно. Много ми харесва колко нежно и внимателно пръска. Става и за суха и за мокра коса и е много подходяща, когато ходите на плажа, защото подпомага косама да се заздрави от солената вода. Почивка за кафенце преди да започне голямото сушене. За стилизация ще използвам новата ми преса от Dyson, която между другото не съм спряла да използвам, откакто Ники ми я подари преди 2 седмици. Много ми е удобна, защото тук може да се ползва и като сешуар, съответно няма нужда да включвам и сешуара, първо да си суша косата, после да я изправя. Супер удобно е. Особено ако косата ви е изтощена или просто лесно се изтощава, това ще ви свърши работа, защото не уврежда косата толкова много. Първо да ви покажа какви готини функции има тази преса. Тук имаме копчето за включване. Тук мисля, че е копчето, което ти дава право да си избереш между суха и мокра коса. Да, тази преса може да се използва на мокра коса, както аз ще използвам в момента. Естествено не да капе вода от косата ви, но може да се използва на влажна, мокра коса. Аз ще използвам точно такава в момента, което супер много улеснява процеса. Това е копчето за студен въздух. Не съм сигурна какво е, трябва да проверя. И това е копчето с температурата. Ето тук има копче, което я разтваря, а когато я съберете, може да я ползвате и като сешуар. Сега ще ви покажа. Много интересно, когато я включите, за 3-4 секунди се самопочиства, буквално се самопочиства, което е много яко, защото Dyson Airwrap не го прави това, поне не моят, ама моят е доста стар. Чувам я. Чисти се. Вижте как започне да работи по-тихо. Когато ги събера, започва да работи по-силно. Следващото нещо, след като малко съм си изсушила косата, ще е да си направя няколко секции, по-скоро 2 за момента, горна и долна, то няма кой знае колко коса, че да си правя повече. Не правете тъпата грешка като мен да си махнете бакенбардите. Не знам какво ми било в главата, честно ви казвам, не знам и супер много съжалявам в момента, защото много бързо растат и имам два варианта, или трябва да ги пусна, което значи да не си връзвам косата на слик опашка,
или трябва да отида на лазер, за да ми ги махне с лазер, за да просто да забравя за тях. Доста глупаво от моя страна, не бъдете като мен, оставете си бакенбардите, колкото и да ви дразнят, просто защото махането им е наистина по-досадно. Ще работя на малко по-малки секции, максимално ето толкова големи, просто защото така предпочитам по-добре ми се изправя косата. Ще си сменя да е на мокра коса, ето вижте как излиза. Ето с няколко минавания косата е мека, гладка, лъскава и чисто права. Мисля, че ще имам добро мнение за тези шампуани, защото погледнете колко ми е лъскава. Естествено не е само от балсамовия шампуан, аз се грижа много добре за косата си, но със сигурност имат влияние. Ох, тук малко светлинка трябва да влезе. Това просто... Трябва да си нагодя малко снимачния сетъп, защото не е перфектен. Но с това разполагаме в момента. След някакво време ще имам по-добър сетъп. Нали, надявам се. Ще ви споделя повече, когато дойде време. Може би единственият минус на тази преса е, че не може хубаво да изправи корените, просто защото от тук излиза топлината и няма как, ако го обърнете наобратно, просто става малко по-фризи косата и не е много приятно, но пък може просто когато си изправите косата да минете с сешуара и така. Вижте колко е лъскава, много си я обичам, когато е толкова жизнена и подхранена. Знам, че не трябва да я реша толкова често. Долната секция вече я оправих и сега ще разделя горната на още две секции. Ето така. Докато се изправях, се замислих, че дори не се представих в началото на видеото. Може би ще имам доста грешки, докато се науча да снимам правилно, но няма нищо, това е част от процеса. Може да забележите, че не съм от най-търпеливите хора, просто вече последните няколко кичера откачах. Косата ми е стилизирана и има още две неща, които по принцип правя, но сега ще направя само едно и това е да си сложа олиото за коса само по краищата. А второто нещо, което правя, но обичам да го правя вечер, е да си сложа от ето този серум на марката Hair Elwin. Тя е българска марка и този серум е против косопад и за бърз растеж на косата. В момента тествам новият им серум, се казва Extreme, мисля, че не знам дали се произнася правилно, а преди това съм изхабила 2 или 3 опаковки от обикновения серум. Искам да ви кажа, че този серум ми спаси косата, защото по едно време имах толкова сериозен косопад, че ето тук ми се беше появило едно плешиво петно и само този серум успя да ми спаси косата. Кълна се в него, наистина се кълна и няма никога да спра да го ползвам. Да, ако страдате от косопад, препоръчвам ви го. Може да използвате екстремната версия, както аз обичам да я наричам, но може да използвате и обикновената версия, която също е толкова добра. Това олио е една олиосета от златна рибка. Слагам си една помпичка само, защото косата ми е 3 косама. Има много приятен аромат и много добре ми хидратира крайчетата. И това, което много ми харесва, че е толкова голяма опаковка и е много бюджетно. Те продуктите на олиосета горе-долу са така, доста големи като размери и също са много бюджетни, което ги прави фаворити естествено и също са много хубави. Ето ми е косичката, вижте колко е лъскава, колко е подхранена, колко е лекичка, изобщо не ми е отежнена. Отивам да си спретна едно гримче и се връщам след мъничко. Ето ме, готова съм и цялата визия ми е готова. Между другото снимах още едно видео за YouTube с тази визия. Надявам се, че това видео за косата ви е било полезно. Ако имате някакви препоръки за продукти, които сте пробвали и много са ви харесали, моля оставете ми ги в коментарите. Благодаря ви, че гледахте. Абонирайте се за профилът ми, ако ви харесва, защото смятам да качвам всяка седмица. Дали това ще се случва, не знам, но ще пробваме. Хайде, чао!